невероятно усещане за детско, разбира се, тогава. Да. Не съм разбирала как работят законите за привличането, но инстинктивно, може би чрез музиката, те вече бяха част от мен. Чакай. Защото по нашите земи е бил Орфей. И той е бил... Загатваш цяла тема за Наистина предаване. е цяла тема за предаване. И са се случили събития в живота ми, които са довели до много драматични последствия в моя експириенс. И всъщност тогава си казах, Окей. чакай малко. Да. Ти си успяла да усетиш, че това е знака, това е начинът да ти се подскаже, че не си в правилната посока. Точно А така. какво правят хората, които не могат да разчитат тези знаци? Трябва да се образоват. Представете си, че стоите насред гъста гора, а листата шумолят от тихият шепот на вятъра. Когато затворите очи, нежните мелодии на древният български фолклор започват да изпълват въздуха, пренасяйки ни в свят извън времето и пространството. Изведнъж усещате дълбок резонанс в съществуванието си, сякаш музиката говори директно на душата ви. Това е силата на традицията на Орфей, мистична практика, вкоренена в българският фолклор, датираща от хиляди години. Според легендата, Орфей бил музикант, който притежавал способността да очарова и най-свирепите зверове с мелодиите си. Когато се съчетаят с закона на привличането и космическата сила на музиката, уникалните вибрации и честоти, открити в българската фолклорна музика, могат да отключат тайните на Вселената, позволявайки ни да се докоснем до нейният безграничен потенциал. Всички знаем, че музиката е нещо повече от едни тонове, които се въртят в една последователна верига. Всички знаем, че тя е едно велико усещане и понякога докосва нашата душа по различен начин. Днес специален гост в изследователи на реалността е моята приятелка Веси Бонева. Здравей, много ти благодаря, че си наш гост. Здравей, Чоко, много ти благодаря за поканата и за мен е чест. Удоволствието изцяло мое. Ти имаш различен подход към музиката. Не беше случайно това, че аз избрах да поканя теб за тази тема, защото с теб си мисля, че ще излезем от рамката на това, което е познато за музиката. Да, във времето и аз си мисля, че прекалено много излизам от рамката на музиката, като човек, който се занимава с това от рана детска възраст. И винаги съм търсила и съм била търсача на невидимото, зад което стои цялата тази невероятна вибрационна информация, която пътува към мен всеки път, когато пея нещо или пък когато творя. И съм се чудила как така работи, защо настръхвам, защо сърцебиенето ми се усилва, когато чуя дадена мелодия и защо пък обратното, когато слушам нещо, което е спокойно, ме унася и изпадам в дълбока медитация. И тези въпроси така винаги са стояли много на дневен ред през цялото ми търсене в детството. Но слава Богу, така продължи моя път, че се записах на пиано, разбрах за теорията на музиката, влязох малко по-дълбоко в това да разбера клавишите, техните взаимодействия едно с друго, тоналности, акорди и така нататък. И това отвори в мен наистина един безграничен, невероятен свят от възможности. И честно казано, още тогава, когато ходих на училище и моите съученици в междучасите излизаха да пушат цигари, аз се прибирах вкъщи да свиря на пиано. И тъй като живеех много близо до училището и майка ми не ми даваше парички да си купувам закуска оттам, трябваше да се прибирам на обяд вкъщи, използвах тази възможност хем да си посвиря, хем да си хапна и да се върна в часовете, защото това ми даваше усещането, че левитирам буквално. Това беше следващия въпрос. Дали в тези моменти дори на детството музиката те е била това, което те изкарва и те вкарва в друга реалност? Да, времето е една наистина едно относително понятие, щом се отнася до музика и слуховите възприятия на хората възприемат времето и темпото
по различен начин, отколкото когато чуваш, че някой ти говори с думи. И това е защото аз го наричам машина на времето. Дадени произведение или пък песен, която е била в твоето минало, сякаш когато я чуеш, ти веднага се връщаш там. И то не е само като момент, в който си бил във време-пространството, но и усещанията ти, емоцията ти. А това е една магия, която се случва с нашето тяло. Значи мозъка реално той не прави разлика за това дали ти се случва сега и дали е било в миналото. Просто взаимовръзката е този мост. Музиката и нейната честотна вибрация е тази, която прави клетките ти така, че паметта да е вътре в тях и да бъде неразделна част през целия ми живот. Защото ние сме си един хард диск и всичко си се записва. Всяка дума, всеки тон и всяка мисъл в пространството и мисля, че е най-красивото, когато човек си представи тази финна вибрация на музиката като честота, която се излъчва и материята, която вибрира и трепти, да кажем, на една маса с пясък и звук, който пристига, да кажем, от машина за чистоти, така да се каже. Тогава започват едни много красиви фрактални изображения. Можеш да я видиш нагледно, че тя си има ред, че е жива, че се наглася, че се разпростира в пространството според нейната висока или ниска честота. И това всъщност оформя моето разбиране за концентрация в това какво всъщност говоря, правя, пея и творя. Осъзнатото творене ми се случи още в ранна детска възраст и знаех, че мога да създавам живота си напред чрез музиката. Това беше магията, която аз открих още на ранна детска възраст. И мога да разкажа една много интересна история, свързана с това. Давай. Още когато ходих по най-различни конкурси за пеене и така нататък, винаги съм имала едно такова много силно желание, естествено да взема първа награда. Разбира се. Обаче не това винаги е било най-силният ми стремеж, защото за мен беше по-важно запознанството с всички тези хора, с които присъствам в една зала, публиката, участниците в бекстейджа, моите приятели в последствие, които създадох и се виждахме в пъти повече. Но на един такъв детски конкурс наградата беше пътуване в Русия, в Санкт-Петербург. Аз бях на 9 годинки, никога няма да го забравя. Толкова силно исках да спечеля този конкурс, защото ми се пътуваше и ми се излизаше от България. 98 година, това си беше една година доста трудно за България. Но аз от малкия квартал, в който живея, в Пловдив, си казах, не, аз ще тръгна на това пътешествие и ще спечеля тази награда. И след като изпях песента на Ваня Костова, в мислите ми след това, докато чакахме резултатите, беше непрекъснатата единствена и само идея. Аз печеля първо място, аз печеля първо място, аз печеля първо място. Някакси си го повторих като мантра, сигурно повече от 150 пъти. Може би било инстинктивно, но когато ми обявиха името, тогава си казах, ето, вярата в това, че наистина съм направила този път, изминала съм пътя, по който ме е довел до там, изпяла съм, дала съм всичко от себе си, имала съм покритието, за да мога да създавам самочувствието, че мога да взема първата награда. Това не е било просто защото егоистичното ми така желание е било първата награда. Да. По-скоро искам след това да видя какво ще ми се случи. Стремежа да получа наградата и да замина на това пътешествие. И така се случи. И така това отвори в мен едно наистина невероятно усещане за детско, разбира се, тогава. Не съм разбирала как работят законите за привличането, но инстинктивно, може би чрез музиката, те вече бяха част от мен. Чакай. Как работят законите за привличането? Ами точно по този начин. Разкажи ни. Още в детайли. Вече на осъзната възраст. Сега продължават ли по този начин да работят в твоя живот? Да, и то с много по-голяма скорост, отколкото преди, защото живеем в много по-висока вибрация.
Тогава се случваше малко по-бавно промяната, но аз изключително много визуализирах, защото учейки песни и слушайки музика, пред мен винаги излизаха цветове, картини, сюжети. Тогава нямах възможността да си наема екип и да снимам видеоклип, на която си песен поискам. И трябваше това да си го фантазирам и да бъде в моята представа. Нямахме техниката, нямахме нужните средства, но пък в мен работеше непрекъснато мисълта за креативността, която визуализира всъщност дадения момент, който искам да постигна. Например, пея песен, която е за светлината. Представям си една картина от светлина, представям си хората как гледат към нея, представям си изобилието, което получавам, когато изляза на сцената и тези хора, които се облъчват от лъчите. След което ми се случва на следващата седмица да участвам на фестивал, където излизам в една зала и наистина влизат лъчи от слънцето. Огряват хората, в същото време те ми връщат със същата енергия и аз се чувствам точно по начина, по който съм я изпяла предишната седмица в репетиционната, без да знам, че това ще ми се случи на живо. Така че, когато вече усетиш малките връзки на творенето, даже някой път не мога да ги различа, защото те се случват в тебе. Много бързо. Ти си ги представяш, обаче когато дойде момента да ги изживееш, да си казваш, това ми е познато или пък май съм си мислила за този момент, но сега вече става. Сега вече се случва. Сега вече става. Даже го има този момент, нали, докато се случва и ти за миг се отделяш настрани и си кажеш, сега май трябва да го изживея. Ето сега го става. Е момента, вече да го изживея и се получава това дежавю, което също така наричаме като термин. Но си представям така нещата за създаването на нашата реалност. Първо, чрез естествено нашата вибрация, нашите думи, слова. Ето в случая музиката има едно предимство, защото тя е свързана с сърдечната чакра. И когато човек пее, първо ритъм излиза от сърцето. Той се обработва в белите дробове, оттам събира жизнената енергия, след което преминава през говорния ти апарат и се материализира в пространството. Оттам ти вече на квантово ниво си сформирал в себе си фрактал, който изглежда по дадения начин на честотата. Имам предвид дали е позитивен, дали е негативен, ти си взел решението за това, на къде да го насочиш и как. И когато е осъзнато творенето, имам предвид си вкарал мисъл, това значи. Не просто да си да си пееш някакви неща, ами да го изпееш с чувство. Тук сме сега. И наистина да усетим присъствието на тона, присъствието на всеки един звук от нашата азбука или от каквато и да е било азбука. Тогава вече вкарвайки смисъл в творенето, то е материализирано. Въпрос на време е да го видиш, да го усетиш, да го преживееш. Как ни свързва това с общото сътворено? С общото сътворено по много начини. Ние сме постоянен проводник на това общо творение. Ние сме тук, за да може то да се... Освен да се оглежда чрез нас, ние да търсим експеримента в това. И да ни е интересно. Някакси всеки един ден да бъде нов живот. Всека сутрин, когато се събуждаш, на първо място да си много благодарен за това, че ти си в тази общност, в това общо понятие, което наричаме Бог, източник, светлина, каквото и да е. По всякакви начини то е просто изобилието, което ни дава възможността новия ден да бъде новият ти живот. Много добре казано. А заспивайки да бъде вече... Това е една друга тема, но може да си говорим някой друг път за нея. А защо според теб душата ти е избрала точно този път на музиката, но по-осъзнатия път на музиката? Защо питам? Защото аз също имам някаква опитност, така да го кажем, в музиката, знаем в къде живеем. Да. Нали, не изключваме цялата тази ситуация, но въпреки това има доста хора, които не го правят осъзнато, но въпреки това го правят.
Затова питам, защо при теб е осъзнато и с такова чувство? Защото обяснявам си така нещата. Случвало се е да пея за неща, които не вярвам. Случвало се е да мисля неща, които не съм искала да си помислям, но пък са ми минали през главата. И са се случили събития в живота ми, които са довели до много драматични последствия в моя експириенс. И всъщност тогава си казах, Окей. чакай малко. Да. Ето тук е Внимавай. обаче момент. Ти си успяла да усетиш, че това е знака, това е начина да ти се подскаже, че не си в правилната посока. Точно А така. какво правят хората, които не могат да разчитат тези знаци? Според теб? Трябва да се образоват. Защото само знанието прави така, че ние да разберем къде сме тук и сега. И не случайно и ти говориш толкова дълго време за книгите, за тяхното въздействие на нашето съзнание. Не само това да се събираме, да общуваме, въобще да се интересуваме днес, да научим нещо ново днес. Просто е така. Да обогатим себе си, да не влизаме в това ежедневие, което постоянно ни завърта в една и съща посока и ти без да искаш, просто хващаш коловоза на трамвай номер 5. Да. Нали? Не говоря за групата музикалната. За трамвая, който постоянно прави едно и също движение. Трябва да си самолет, трябва да си реактивен, с реактивен двигател и да пътуваш навсякъде, където искаш. С мисълта си. И можеш. И можеш, Важно да. е, май да се кажеш. Но много важно наистина човек да се позаинтересува. Има вече достатъчно много информация и човек не може да каже, ами аз просто не мога. Няма не мога. Влизаш и започваш да четеш А, Б, В, Г, Д, Е. Учим азбуката, когато сме деца. Учим да броим, когато сме деца. Учим се на цветовете, когато сме деца. Учим се на тоновете, когато сме малко по-големи. След това се учим как да разговаряме, как да правим изречения и така нататък и така нататък. В момента ние вече знаем всичко това. Като големи зрели хора, ние сме наясно с базовите неща. Дори имаме невероятните инструменти. Вълшебни инструменти, с които с един замах да си някъде другаде, то на другия край на света. И затова ни се случва това изобилие тук и сега. За да може да го усвоим максимално за себе си, да го предадем на най-близките ни хора и то да стане пример и част от ежедневието и на други, които търсят себе си. Ето тук влиза въпроса за това какво е редно според теб да си спомним, да си припомняме за нашата българска музика. Това, което е кодирано, така да го кажем, в нас българите, в духовен аспект. По какъв начин е редно да погледнем тази част от нашата музика, защото тя наистина е велика. Всички от нас го усещат, тя е космическа. Но въпреки това, аз предполагам и ти и много хора са свидетели на едно леко пренебрежение на цялата тази ситуация. И ми е интересно да те питам теб. Космическите гласове на България, наистина бих ги нарекла така, не случайно и са като емблема, са удостоени с уважение и с много висока оценка от целия свят. Обикновено, когато става така, българин е този, който най-много неглижира това, защото го има зададеност. Да. Ние сме едни такива в себе си дълбоко, как да кажа, нашето си е наше и окей, нали, има го там но не намираме точната му позиция, защо е там, защо е тук и защо е близо до нас, защо е в гените ни, защо точно в България, в духовен план на развитие, не само на народната музика, която е дала толкова много богатство, изобилие и това се е предавало от баба на баба, от внучка на дъщерята и после всички тези текстове са останали преданията за историята като цяло, която се е предавала чрез песнопения, тъй като са намерили по-лесния начин, вместо да го пишат на дебели книги, са изпявали една песен и в нея се е разбирало цялото съдържание на една гигантска легенда. Това е велико, защото по нашите земи е бил Орфей. И той е бил... Загатваш цяла тема за предаване. Наистина е цяла тема за предаване. Аз също съм така в момента на
вълна, осмислене на цялата тази легенда, която се е случила и окротяването на зверовете в гората, начина по който той е намерил вселенския музикален език. Първо е бил универсален, защото всички растения, животни, въобще живи, всякакви същества, които съществуват в етера или пък са на планетата, са направили своя еволюционен, според мен, стремеж нагоре. Защото музиката и музикалните инструменти са тези, които са някакси, как се казва, натиснали се копчето на ДНК на човек и той вече е станал едно друго същество. Задействали са го, активирали са го. Да. И оттам всъщност, според мен, не само Орфеевата музика, не само след това предания, легенди, звука на гайдата, звуците на всички тези невероятни български инструменти, които влизат в нас, да ни дават сила, да ни дават коража, да ни дават този огън и заряд, който е бил нужен на нашите прадядовци, прабаби, за да могат от сутрин до вечер да не спират да работят и то с двете си ръце. Да. Това е било несъмнена част от техния живот и изключително голяма роля за духовното развитие на България е имала не само народната музика, но и църковните песнопения. Там вече молитвите са били изпратени към Господ в най-чистата си форма. Естествено, във времето това вече, ако започва да се размива, защото усещайки силата на думите и на молитвите, хората излизат извън вече църквите и те започват да намират храма вътре в себе си. И затова идва време на новата вяра. Която е? Която е любовта. Какво според теб е оставил, за да се върнем, понеже съм сигурен, че на нашите зрители в момента им е интересно, Орфей като послание? Какво е било неговото послание според теб? Чрез това, което се говори за него. Той има най-различни послания, но според мен основната му езотерична идея е била да покаже как природата може да бъде в една хармония. Заедно. Той е бил диригента. Бил е нещо като човека, който събира в едно знание, чрез вибрацията, чрез звука, самото колективно съзнание на това, което е било заобиколено. Така че, според мен, това е първоизточника на тази музикалност, която той е носил като предания във времето. Наистина. Много... Винаги, когато си мислим за тази част на Орфей, чисто енергийно се усеща много силно присъствие. Сякаш легендата оживява. Тя не е спирала. Да. А според теб, понеже темата ни е музика като смисъл за душата, няма да те питам какъв е смисъл за теб. По-скоро ми е интересно защо. Защото разсъждавам си и те слушам много внимателно, докато ни разказваш. И ми се иска тази информация, тези послания да достигнат до повече хора, които създават музика, които творят всеки ден и мислят нови проекти и чертаят съдбата на съзнанието на българския народ. Защото ти знаеш, музиката е огромно влияние. Да. И какво според теб е редно да се случи, за да се случи такава една промяна на по-космическо осъзнаване, специално в музиката? Редно ли е да се осъзнаят първо други неща или може направо човек да го намери това през музиката, както ти си го разбрала? Според мен има много творци на тази космическа музика, просто те остават малко в сянка. Страшно много са. Защо не ги виждаме ли? Защото не им е дошло времето, според мен. И може би защото в момента тази
битка, която се води между контролиране на нашето съзнание, което вече е факт, всеки може да потърси доказателства за това, е именно, че ако в един момент всички радиостанции и телевизии зазвучат прекалено хубави неща, ами те всички просто ще се събудят от дълбокия си сън. И тогава обаче ще си кажат, колко прекрасен живот и колко ми е хубаво, днеска няма да ходя на работа. И ще спрат да си изпълняват малките задължения, които поддържат тази система такава каквато е. И затова казвам, има конспирация срещу хубавата музика. И даже с отворено сърце, ето тук това предаване при теб, съвсем по истински начин бих казала, че дори моята музика не успя да достигне до по-голямата част от хората, въпреки че се водя утвърден артист, така да се каже, за тези 30 години творчество. Прекрасно творчество. Благодаря за което и въпреки това срещам много препятствия по пътя си. Защото не много хора искат да чуят елате си, България, елате си. Или пък не всички хора искат да чуят песента за светлината, песента за любовта. Слушат се едни други неща, които програмират съзнанието ни, така че ние да мислим само с първа и втора чакра, така да се каже, с най-ниското ни възприятие. Да, и ценности. И за това и се продават продуктите на пазара, за това и върви бизнеса, за това и има клубове. Знаеш ли, има много хора, които казват, че това е едно колело. Нали, бизнесът е такъв и това цялото нещо е задвижена система, която си върви и винаги ще си върви. Но аз лично съм свидетел на едно пробуждане мога да го кажа, от моя страна на аудиторията, спрямо предаванията, които правим, информацията, която се възприема. И това, тъй като един от принципите е такъв, че както на едно място, такова и на друго, в един момент няма да се случи в музикален аспект. Не е ли време? Случва се. И е много вълнуващо пътя, защото аз виждам мои колеги музиканти и приятели, които вече излизат от една дълбоко, как да кажа, студена пещера, в която досега си мислили, че просто там трябва да натиснат някакви клавиши и да се роди нещо, което да излезе тук и сега днес, защото в Инстаграм толкова часа трябва да направят премиера и защо? И като ги питаш какъв е смисъл на това цялото нещо, те не могат да ти кажат. Защо? Защо го правиш това? Какъв е смисъл? Какво е посланието ти? Не казвам, че във всяко нещо трябва да има конкретно някакво много задълбочено философско понятие или някаква езотерика в това и така нататък. Да, но ти ако имаш основния смисъл, те малките вече се водят по този смисъл. Идеята е да направиш ще да кажа на дума, но не е предаването сега. Добре. Тук, да направиш лоша музика. Не прави лоша музика. Направи красиво, сътвори красота. Направи нещо, което ще остави наистина следа за твоите деца. Помисли за това. Когато твоите деца чуят твоята музика, да си кажат, мама, какви хубави песни е правила. Например. Да не караш да чувстваш горди с това. Иначе просто в пространството се съдържат едни тонове и едни думи, които, съжалявам, но те освен, че миришат лошо, така казват от другите светове ангелите, те нямат съдържание, освен това водят до много ниска вибрация. И забавят развитието на всички ни. На всички ни. Понеже сме към финал на нашата среща днес, ми се иска да завършим светло и цветно и радостно, защото си говорим наистина много приятно и аз лично се чувствам много добре. Как ти би посъветвала тези хора, които гледат в момента и им предстои път и среща с музиката? По-малки са или те първо откриват този свой талант, въпреки че са на по-напреднала възраст. Как да го приемат и да го предложат на света? Да застанат и да кажат, това искам да правя, това съм аз. Да. Хубавата новина е, че все повече хора, както каза ти преди малко, усещат сърцето. И сега е времето, в което истината най-много резонира в нас. Затова всичко, което е фалшиво, е толкова в огромни количества, защото
то просто не достига и е толкова еднодневка, че умира. Просто както се Изчезва. случва, така и умира. Посланието ми е към младите да слушат своята вътрешна интуиция и да живеят в една реалност, изпълнена с много любов и благодарност на първо място. Да са благодарни за това, че могат да имат възможността да се докоснат до музиката, да творят и да правят нещата със сърцето си и просто когато направят дадено произведение или пък музика, или пък бит, или няма значение какво, да си кажат харесва ли ми на мен на първо място. Какво резонира в мен това, което слушам. Ако аз настръхвам, ако на мен ми се скорява пулса, докато още не е готово. Не е готово, значи ти вече си материализирал онази тънка чистота, за която преди малко говорихме. И когато я пуснеш на отсрещния, той ще започне да променя своя фрактал вътре на душевно ниво дори. Не само на плътско, на душевно ниво. И ще докоснеш сърцето му. Ще докоснеш струните на сърцето му. А само тогава се случва точно тази истинска връзка между творчеството и този, който го създава. И този, който го приема, разбира се. Просто пътя е най-чистия. Така че да слушаме интуицията си, да бъдем себе си, да не ни е срам, да не си мислим това няма кой да го чуе. За всяка музика си има слушатели. Дори моя съвет е, творете за по-осъзнатите хора, творете за тези, които наистина имат сърце да чуят вашата музика. Не се опитвайте да бъдете в масовката и да бъдете номер едно на всички класации, защото там няма да намерите себе си и там няма да намерите удовлетворение. Вече не количеството взема превес, а качеството. Веси Бонева, поклони, благодаря. Благодаря. Здравейте! Благодаря ви, че бяхте с нас. Ето тук ще може да гледате следващият епизод на Изследователя на реалността, а ето тук е целият плейлист, който през тази година ще бъде запълван с изключителни гости. Тук може да натиснете, за да се абонирате и приятно изследване. Света на непознатото.